Сега ще ви покажа как да си договорите цена надолу при покупка на имот. Ще започнем с банята. Ето може да видите как е направена банята тук. Хората си оставили ръцете тотално. Това е и тавана. Сега ще ви покажа и други части на банята. Ето тук може да видим как е поставен бойлера. И тук също така отново как са направени самите рълчета. Ето. Красота. Красота и изящество. И тук отново тавана е по същия начин. Това са стените при кухнята, като пак казвам, това е имот, в който не е живян до сега. Ето тук може да видим и ламината, как пружинира. Няма абсолютно никаква подложка отдолу. И това е крайният резултат. Ето и тук може да видим отново стените. Тук може да видим как са направени и ъгълчетата в една от стените вътре до спалнята. Както и тук до самата кухня. С две думи, отваряйте си очите по време на огледа. Защото тези детайли ще ви намалят цената на имота.